караш полото да спре. Кума да пукнеш. Християне, сега дуспи ли ще има? Какво? Yes! Кръка ще изтръпти! Браво! Елко, плащаш я, брат! Старски! Сване крака! Браво! 1-1. Браво! Браво! Елко, идеш на стопка, бе! Браво! Излъгаха го. Не можеш кръка! Давай, Бояне! Давай! Браво! Yes! Браво! Дръж Елизаре сега! Браво! Yes! Вие ще турим газова на полото! Колко ми се... Давай, 9 Б! Любо! Йони! Ако вкараш Александра Свирката... Браво! И сега колко на колко са? Йони, Александра Свирка да направи. Виж как дали ви вкара. Арелко! Давай! Елко, дръж! Ей, Йоне! Самба, давай! Айде, Елко! Елко, гледай топката! Самба, убий го! Той не може да паси! Ей, не го! Алта! Не бити средата на майне! Добре, смира! Може да бъде! Емилио да я вкара! Браво! Yes! Браво! Колко на колко са? Колко на колко са? Ей! Защо ще стареш, приятел? Давай, Елизавет! Ариелко! Давай, 9 Б! Давай, 9 Б! Давай, 9 Б! Давай, 9 Б! Да, 5 още. Yes, браво! Победители! Yes! Браво, 9 Б! Браво,
Момчета! Браво, 9 Б! Браво, 9 Б! Браво, 9 Б! Браво! Браво! Браво, 9 Б! Победители, победители, браво! Браво, 9 Б! Браво, 9 Б! Що не играем? Браво, най-добрите! Най-добрите, браво! Айде за вода!